Здравейте! Днес искам да ви покажа едно малко устройство за навиване на нагреватели, микрокойл и други неща. Какво представлява? Всъщност това е едно алуминиево парче, в което има два отвора Фи4 и по средата един отвор, в който се навиват накрайници, както и винче за закрепване на нагревателя. Накрайниците най-напред да ви кажа, значи имаме един, който е Фи3, един, който е Фи2 за микрокоили, един, който е 1.6 и един малък, който ползваме Фи4, който е 0.8. Какво всъщност правим и как работим с това устройство? Навиваме необходимия ни накрайник в гнездото, като горе-долу гледаме нивото да е равно с това на възвишението тук, за да може като дойде проводника да го намотаем удобно и в една линия. Ето ще ви покажа примерно с един проводник, който е секунда. Това е Кантал 0.35. Така. Захващаме го тук под болта. Ето така, в една линия и започваме да правим намотката. Навиваме плътно с усилие, хубаво, колкото навивки желаем. Не се притеснявайте, че се получават някакви разлики и луфтове. Това нещо после се оправя при... Така, до тук сме готови. Режем. Освобождаваме и измъкваме нашата намотка. Разбира се, може да ползваме по този начин намотката, монтирайки я в самия изпарител, за да не се получат не се получи изкривяване на намотката. Сега ще ви покажа как изглежда това нещо на самия изпарител. Така, ето тук имаме една малка приставка, на която сме монтирали вече направената намотка, в случая микрокойл, и е направена с Фи3. Ето и предната намотка, която също може да ползваме. Може да видим и малката намотка, която направихме. С нея също ще опитаме. Сега, това е устройство, което ползвам за правене и тестване на нагреватели. Мога да ви покажа и как изглежда цялото устройство. Ето го. Масивна здрава конструкция. С реглаж на напрежението. От тук момента изключа, за да може да се вижда. Ето от тук регулираме напрежението. Сега го оставяме на
около 4 волта. Така. Около 5 ампера ток дава. И може да видим сега как функционира. Така, ако намотката е широка отстрани и раздърпана, както се казва, може след като включим и нагреем до края да я стиснем, за да може да стане плътно една до друга и да има по-малко време за загряване. Ето, намотката трябва да свети абсолютно равномерно, както е в случая. Така, сега сме на около 4 волта, което на 4 ома, на 1 ом, колкото се получи тая намотка, това прави 4 ампера, значи 16 вата. 16 вата, това е, което може да ми отдели апаратурата в момента. Смятам, че е нормално. Ето, това е този вид. Този вид намотка. Сега ще ви покажа и друга. Ето и друга на FI2. Използваме това слагане с помощта на... Може да използваме с ведро за навиване, няма никакво значение. Използваме самия сегмент от... навием изпарителя. Самия сегмент от устройството за навиване, за да може да го сложим без опасност от някакво изкривяване и след което да го махнем. Ето, аз съм го сложил. Може малко да го отдалечим и вдигнем от самите полюси, за да не опре някъде, евентуално. Ето така. Сега изрязваме излишната част. Така, и сме готови. Тук имаме едно напрежение, ето да изключа, напрежение от 4 волта. Включваме и виждаме, че това пада, значи се е получило по-малко от ом. Трябва да преправя тук изпарителя. Да видим сега. Да. Но сработваме пак защитата. За съжаление ще трябва да я преправим. Много ниско идва. Чак на 2,6 и 7 волта. Така, както виждате, не е равномерно светенето. Трябва всички сегменти да светят по един и същ начин. Така. Стискаме докато е топло. Пак включваме. При мен малко по-бавно нагрява. Заради... Ето, ако забелязвате, вече сегментите почват да светят почти еднакво. И намотката стана много сбита и концентрирана. Пак стискаме, чакайки да изстине, и пускаме. Малко още напрежение трябва. Ето. Малко още напрежение, ако мога да вдигна.
Това, разбира се, в една реална ситуация с батерия няма да се получи, защото батерията ще яде повече от 5 ампера, просто аз имам ограничение в самото захранващо устройство, което трябва явно да преправя. Ето така стана. Стискайки отстрани намотката, ние правим да изглежда еднаква и хомогенна и да свети абсолютно равномерно в всички страни. Така. Това беше специално правенето на микрокол намотки, за които ще има и много други клипове в последствие. А сега да ви покажа допълнително за устройството за навиване. Какво още можем да използваме и да правим с това устройство? Така, обяснихме за големия, за малкия. Сега най-интересното е да ви обясна за какво се ползва малкия 0.8. Разбира се, може да направите 0.5. Стига да имате нужда от това. Така, за какво са и тези двата отвора? Сега ще ви обясня какво съм имал предвид, когато съм го правил. Вземаме фитил, в случая силикатен, и го прекарваме през дупките. Така. Може, разбира се, и допълнителни комбинации да правят. Може да се направи още един отвор някъде, за да може да направим цяла осмичка за кайфуна. Вземаме някакъв проводник. Момент. Ето го. Някакво парче проводник. Това е нихром много двойка. Отрязваме едно парче от него. Секунда да го прибера, че после... Така. Хващаме проводника. Единия му край тук. Така. Завиваме. Нагласяме както искаме самия фитил. И започваме да навиваме. Понеже ми е за първи път и не знам къде да го хвана. Така. Няма да стане по този начин. Вероятно ще стане по обратния. Ето така. Така, тук вече е захванато. И правим намотките на здрава основа. Така. Ето, пускаме. Развиваме от болчето. И измъкваме от устройството. Ето, имаме фитил, на който, разбира се, има нужда да се направи река корекция по краищата. Една секунда. Да стигна до инструмента. Ето, примерно, тук малко да дръпнем. Тук. И да получим една намотка навита с съответно възможност за мърдане, понеже ние навихме с основа 0.8 вътре. Ето, може да мърднем много леко и да извадим проводника. Разбира се, нагласяйки по-късно и самия нагревателен проводник. Това е накратко за устройството за навиване, както и едно начало за микрокол намотки, които сега почвам да експериментирам с тях. Ще има много клипове в бъдеще.
относно тях. За сега това беше от мен, от Смокинг Маниак. До скоро виждане!